Хай YouTube, аз съм MasterBG и днес ще играем Team Fortress 2. Сега първо ще ви покажа моите айтеми. Чакайте, че ми заби нещо. Ареде. Май ми крашна. А, окей. Така, скаут. Заби ми. Не съм много развит на скаута, обаче. Значи има Уингър. Кораб Асасин. Тук имам само обикновената хора. Това малко ми забива на конепа. Уингър и тук имам малко тъпоти. Две. Значи тук нямам нищо. Тук имам едно цайси. Това на... И това мисля, че беше на... Да, на Мерамос, череп. Окей. Значи, тук слайпер съм мега развит. Значи, имам АВП. Това съм го взел на... Тестран. Тоест, да го тествам за една седмица. Значи, това вече го имам на два пъти. Първи път си го жертвах да си крафтна едно нещо на... Медика. Това ми се падна, гостинът ми показа как да си крафтвам различни снайпери. Ми се падат съвсем различни, но аз изкарах късмет и ми се падна АВП-то. Това е най-силният снайпер. На гостинът му се падна Huntsman Headmaker, но аз имам по-силно. Аз имам и Huntsman, който го печеля за втори път. Аз мисля, че това е невъзможно. Кокри, това е едно мачете. Кокри. SMG. Не съм си ги сложил цайсите. И така, и тук... Това е пак черепа на Мерамус. Окей. Сега ще влизаме в сервъри. И така. Малко бавно влизам. Не се струва. Да, сега ще ми... Зареждам апа, защото е съвсем нов. Не съм го играл. Не, че е съвсем нов, но просто никога не съм го играл. О, хайде де. Еми ще изчакам малко. Тези очила, цай там, дед ви ги показах, тия правят гласовете на хората смешни. Мене на кефи. Окей, почти сме вътре. Мапа ми зареди. Хайде. Хайде. О, хайде де. И почти сме вътре. Кулъм, coming to... Stop, I am in your... I come, no. I'm in your base. Shut up. Shut you up, motherfucker. Medic! Hey! Stop! Don't kill me! Я ги мютвам всичките просто. Пак могат да говорят, ама аз няма да ги чум. Bloody spies! Sentry going up! What, you some ambassador on you? This is you, Mr. Puccio. I'm going to ask you to go to Sentry. Thank you.
keep it out on you. Like a nice food for your brains. Mission ends in 60 seconds. Oh dear, I've made quite a mess. Move! Mission ends in 30 seconds. Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. That's damn embarrassing. Сменял съм 10 часа, ще го чакам. Значи ще пазирам, докато влезна отново. И пауза. Така, пак съм вътре. Тък му паузирах и веднага почна да ме зарежа като светкавица. Така. То няма никой. Ходи. Окей, вече има. Видим. Good, save the queen! Woo-hoo-hoo-hoo! That there wasn't getting any lighter. Спокойно снайперче и да го